Обичам да мисля за едни такива работи. Например, преди малко Боби каза нещо от сорта на Копеле майна или нещо такова, Копеле майната ти. И как да разбера сега той, дето го казва, дали е от София или от Пловдив? Копеле майна. Сигурно сме се напитали. Обичам да мисля за такива ситуации от живота, който живеем. Например, 2 контейнера. В един бърка скитник. В кой контейнер ще изхвърлите букука си? Къде е по-щиво? Правят ми впечатление тези работи. Или пък, например, дразнат ме хора, които заявяват очевидното постоянно. Между другото, това са хората, за които ще съм щастлив, ако света свърши, защото и те ще се заминат заедно с мен. Например, хора, които казват: абе, на този просек не му е чиста работата. Или хората, които тичат след вратите на метрото. Преди да е спрямо. Имаш 6 вагона за тебе, спри се и го изчакай. Защо трябва да се блъскаш в мен? Аз седя на едно място. Хората, които си слагат блиндирана врата и запазват старата. Какво? Какво изкривено чувство за безопасност има в теб? Значи крадеца ще мине 2 секретни ключалки. 4 часа там ще се мъчи с комбинациите. Накрая ще отвориш и види вратата ти от 81 година и ще кажа: